Милиони коли преминават ежедневно през моста на дружбата. Каквато и да е целта на посещението – бизнес или развлечение, граничен пункт Георгиево Руса е една устойчива част от сътрудничеството между România и Bulgaria. Principalul risc cu care inspectoratul și județul nostru s-a confruntat în anul acesta a fost ca urmare a creșterii cotelor pe fluviul Dunărea. Măsurile de prevenire sunt cele mai importante și dacă ele sunt aplicate la timp, nu apar probleme. Заедно с други 7 партньори от Румъния и България започнахме проект за обща намеса във всички 16 окръзи и области от граничната зона. Искаме да установим правила и методи за обща намеса, посредством които спасителните екипи да си помагат взаимно. Тази внушителна постройка е мостът с най-големия трафик на долното течение на Дунав и в същото време най-важната връзка между Румъния и България. Но как стигате до тук и какво ви очаква на отсрещния бряг на Дунав? Искаме да сме сигурни, че шофьорите ще разполагат най-добрите пътни условия, независимо от това кой път биха избрали за преминаване на границата. Така че започнахме проект за модернизиране на булевард Тутракан, който представлява изхода от Русе към Дунав мост. Reconstruim drumul care leagă municipiul Giurgiu de podul peste Dunăre și suntem convinși că după terminarea lucrărilor, șoferii vor putea circula mult mai ușor în zonă, atât în partea română cât și în partea bulgară. Истинско удоволствие е да преминавате през този мост. Не трябва повече да чакате ферибота и можете да се наслаждавате на Дунав от високо. Но усмихвайте се, когато преминавате границата, защото тя се заснема. Ако сте заинтересовани, можете да намерите докладите за трафика в интернет. Общи граници, общи решения. Програма за трансгранично сътрудничество Румъния-България 2007-2013, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.